Последователността на стиховете на Вселената, пасаж номер 50, стих 38. И наистина ние формирахме Вселената, Земята и всичко, което е между тях в 6 фази. И никаква умора не ни докосна. Пасаж номер 25, стих 59. Той е този, който винаги е жив, този, който формира Вселената, Земята и всичко, което е между тях в 6 стъпки. След това доминира над най-великия трон, показва голяма милост на Земята към всички живи същества, които той създаде. Тогава попитайте този, който има много добри познания. Пасаж номер 10, стих 3. Разбира се, вашият Господ е Бог, който формира Вселената и Земята в 6 стъпки, фази, и след това установи своето господство над най-великия трон. Урежда въпроса, който помага, подкрепя на Земята, може да го направи само след неговото разрешение знание. Това е Бог, вашият Господ. Така че, поклоне, който формира Вселената и Земята и всичко между тях в 6 стъпки, фази, и установи господство на най-великия трон. Няма познат, който да помага, напътства, защитава, нито подръжник, ходатай за вас измежду онези, които са по-нисши от него. Все още ли няма да разсъждавате и да си вземете поука? Бог подрежда системи от Вселената до Земята, след което системите ще се издигнат до Бога за един ден, чието обхват е 1000 години от тези, които броите, ще се върне, системата ще се срине, корумпирана. Бог е този, който знае видимото и неуловимото, миналото и бъдещето, този, който е най-възвишеният, най-могъщият, непобедимият покорителят, притежаващият огромна милост. Пасаж номер 11, стих 7. И Бог е този, който формира Вселената и Земята в 6 стъпки, за да провери кой от вас би направил по-добри дела. Вселената първо е била вода течност, неговият трон беше върху вода течност, Бог беше и ако им кажеш наистина ще възкръснеш, след като умреш, тези неверници, онези, които съзнателно са отрекли божествеността на Бога и факта, че Той е Господ, определено ще ви кажат, това не е нищо друго освен явна магия магиосник.